Здравейте, хора! Днес ще ви покажа как играе Minecraft. Нека да започваме. Тук беше съм си заредила някакви бутончета, които не ми трябва. Опа! Ето тук имам две кучета. Ето. И тук имам тунел, който води към басейна ми. Ето. Опа, извинете. За малко бъркаме. Здравейте пак, извинявам се за кратката пауза. Ето пак започваме. Аз съм в тунела. Трябва да ще чакате съвсем още малко, за да стигнем до басейна. Ето тук спираме и ето тук имам куче, още едно. Ето моя басейн. Ето. Той е дълбок. Така, ето вече се го освободих. Но преминаваме към хотела. Така. Ще се върнем пак през тунела. Ето, чакай. Извинете пак, но просто имаше реклама на екран. Без приказки. Чакайте само да затворя вратата. И тръгваме. Така, стигнахме. Сега е наред да ви покажа мой хотел. Да, хотел. Първо ще започна от стаите и после с училището. Хотела вътре имах класа стая, също туалетни, место да правя отделно училище. Така, почваме от най-горната стая. Чакай, тя е библиотеката. Той се личи даже. Ето. И влизаме вътре. Тук е малко част още да съм направила столовете. Да, ето. Ето така. Сега отиваме да ето тази. Не съм сигурна коя стая е. Това е тъпазарията. Ето тук може да седиш. Ето. Сега пъйте да мога и да ядеш тота. Така. Така, извинете. Така, сега да преминем към другата стая. Това е
Значи класата. Да, ето е класата стая общо взето. Това е строите, така. Ето. Мамо, се направиш, момент ли главата? Да. А? Ето това е класата стая. Видя ли ти, мамо? Да, бе. Добре. И от тук ще ви покажа до някъде да съм направила като зоопарк. Това е сега да част от такива, че е прилепа много трудно да го хваля, защото това вече. Така че за това е само един. Така, продължаваме. Другия. Ба, защо не искат смисъл да стават. Така. Много бавно иска нещо. Ето, чакайте, че нещо. Ето. Така, сега отиваме. Така. Че бе в туалетите. Само да ги намеря. Но мисля, че са ето тези. Се спускай. Ето, мисля, че са ето тези. Това. Да, това е мъжка, женската. Какво правите на майко? Това са туалетните. Но някъде направени хубаво. Ето. Днеска се обаждам, викам, какво правите ви? Слуша ли та? Оф, извините. Как мислиш? Просто съм Викам, много не да знам, ти неподхватна. да питам, че никой път не си гледал, да гледал съм че. Слуша ли та? Той как има ключица, ще ме слуша, не ми. Ето, това са бивките. Това са бивките. Маймуна. Това е както виждате. Тук е за жени. Това е в тази туалета. Това е коридора, той отива към няколко, към две туалети. Ето, Я правим аз качвате това се отиве, когато отгоре. ме брат взехме шуба. И пахате това. Ами як ли взехме по-дълго, това е до кръста ли? Така, търсих- това са туалетите. Пъшката Ами след не е малко много ще ви дълга, я макар. покажа. Извинете, отново съм ти Кото излезна. реклама, много съжалявам. Ако се чува малко, пак съжалявам. Да седим. Просто трябва да стачи по Ми аз да телефона направих и списък, ще се много да ето, се катат общо взето са същите. Изчесам малко. И един пастет взехме. Така, да Викам, не аз това се някакъв в нов туалет, пастет, да преминем към осмаслини стаите. от целина от не знам ко. И викам, бах, тази има закон, го харесва. Да го погледна, вегетариански. Аха, от целина, от ко беше още там? От маслини, от не знам. Извинете, ама И аз го изядах с млечната и това ми беше вечерята. давам И там една вафла от вегетариан. тая И си върху. хапчетата и това трябва е. да ви влизат в хотела Така. на дължи гости, да карали, така да се каже. Ето. Така. Ага. Опа. Ето, падните. Ето сега. Къде мога да влезе, така че Така. ще мина през малко по-труден път, който не видях. Минавам обикновено през ето. Да. Той води също към тези берлога. Но... След малко ще ви я покажа. Нещо да се...
случай е такъв, майко? Ето. Майко, Ето. аз сама се усещам. Имам ли нужда не? И сега, примерно, с нощта се събудих, че знаеш, че аз Има още някаква няколко умрела такива така. скайдо. И си пиш четвъртинка. Тя ми е казала при нужда. И днеска съм се добре, разбираш ли? Ето. Да бе, да. Да бе, няма нищо. Ама не бе, искам да ти кажа, че просто... И днеска съм се добре, примерно. Ето. Тя ми казва, като Това при още по-висок се. стрес, така, например, натоварване на работата и така. И усетили се при нужда просто четвъртинка. Аз смяташе, аз си ги имам пълна опаковка, имам от ние. Смяташе, че когато се усетя няма почна да си впия. Тя ми каза, усечеш, последния преглед бяхме с И това. това Той е беше. свидетел, тя ми каза така. Усетиш се готова, идваш и ги спираме. Отивам да спя. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте thumbs up нагоре. Се абонирайте за канала ми. Чао!